В новия брой на Иван и Андрей Неофишъл. На кашлица. Истината за рейтингите на преданията. Те вярват, че като нещо много се обсъжда, значи е много гледано. Много е важно кое предаване ще почне преди другото. Ергенът почна пръв. Не прави, че не ползваш същите методи. Ау, Ергенът колко е просташко. Ако не ти харесва, не го гледай, бе, интелектуалец. Искам да сплатих! BTV дава 3 предавания, които уж са различни. Но те са еднакви. Водещите се справят много приятно и са много готини, но какво от това? Срещу капките, естествено, никой няма шанс. Много искам да си по-високо в класирането. Пускам там, гласувам, ама те само по един път да се гласува. Печалбите им идват основно от високите резултати и рекламното време, което успеят да продадат. Казано по-просто, ако искате да има Ергенът или Hell's Kitchen, ще трябва да слушате Мария Мед и Стефчо. Издухай си носа, мама! От сега ви казваме, че има едно-две предания, за които никак не ни е приятно да признаем, че са много добри, но те са много добри. Здравейте, светът повече от всякога е за хора с чувство за хумора. Ние продължаваме да излъчваме от апартамента на мама, по-известен като Студио 1. Да, на Централния медиен комплекс на междинна станция. Темата ни днес е коментар на старта на новия телевизионен сезон. Но някои от вас вече силно са гледали летучката, която качихме с нощи, така че темата не е нова за вас. Тая летучка беше много интересна, най-вероятно, защото Андрей не участваше в нея. И ви стана супер. Да, и вие можете да чуете разни неща. Не, че се почва едно кашляне през цялото време. Ще кашлям цялото предаване. То затлачва. Хората питат защо кашлям. Не знам защо кашлям. Кашлям си. Това е. На кашлица. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. Припомняме ви, че от тази седмица всяка четвъртък вечер аплоудваме в канала видеозапис от събранието, на което обсъждаме с екипа темата на предстоящия петък брой. Да не говорим, че го аплоудваме на 360 заснето, така че можете да го връткате, да разгледате всичко, дето си вика можете на Ками. Точка. Днес ще коментираме основните продукции по двете най-гледани частни национални медии – BTV и Нова. БНТ е също национална, даже често я наричат националната телевизия. Но нея няма да я обсъждаме, защото тя не е частна, а обществена и има съвсем друга роля. БНТ не се състезава за рейтинги, въпреки че често записва много добри резултати. BTV и Нова обаче са в люта конкуренция за зрители, тъй като печалбите им идват основно от високите резултати и рекламното време, което успеят да продадат. Съответно, колкото повече гледаемост, толкова повече скъпи реклами и толкова повече пари. Казано по-просто, ако искате да има Ергенът или Hell's Kitchen, ще трябва да слушате Мария Мед и Стефчо. Издухай си носа, мама! А през това време ще разсъждавате върху вагиналната сухота. Вагинална сухота. Не и за нас. Абе, като че ли на лицето е изписано, че нещо там долу не е наред. Това ми го каза и на репетиция. Как разбираш, че по лицето й, че не е... че много, там е... Много добър каст са направили за тази жена, защото виждаш и лицето, готина... Така и какво? Секси е, обаче нещо долу не е как трябва. Една така издава сухотата. Хем е готина. Добре, но ние няма да коментираме това. Ще коментираме предаванията през цялата седмица по BTV Нова по дни и часове. Почваме от понеделник и стигаме до неделя вечер, когато дават капките и Ванчо. Има ли луди? Така че ако ни изгледате до края, Иван ще ви разкаже интересни неща от кухнята на шоуто. А в Hell's Kitchen всичко е от кухнята. Абе, ние имаме бати скапани изкуствен интелект. Нали? Тежка работа. Да го сменим. Мир от! Преди да започнем, ще направя едно съобщение. Че ми купуваш колата, която продавам. Как ще купа толкова скъпа и тъпа кола? Стара и... Тъпа! Ей така се отваря. Я пак. Като литне Тринити в матрицата и застава е така. Като стане 5000 лева, че я взема. Сега колко е? 5500. Сега към 5700, да. Така, няма да коментираме колата ти, няма да купуваме колата ти. Не е това съобщението. Съобщението е, че вероятно само от нас зрителите могат да научат истината за рейтингите на преданията. Тук се присъединявам, че е точно така. И сега ще ви кажем защо. И само ние ще се опитаме да им обясним как се засичат резултатите. Защото тия рейтинги, те са една легенда. Всеки говори за рейтинг. Според вас, зрителите, рейтинг има нещо, което вие гледате. А пък ако се ориентирате по статиите, всички статии, които могат да се намерят точно на тази тема, на тема рейтинги, са
99% неверни, защото или са поръчкови, т.е. пиарски за някое предаване, или боравят с препредадена информация, защото хората в сайтовете и вестите също не получават рейтинги. Точно така. Така че дори когато телевизиите направят анонс, вие няма как да се ориентирате за това, че дадена телевизия побеждава конкуренция, защото има някаква уловка. Пак има пиарски елемент и по-късно ще ви обясним за част от тези уловки. Сега, когато нашата основна част от работата не е за нито една телевизия, ние ще се опитаме обективно да изнесем цифрите такива, каквито са. Трябва да знаете, че ние сме абонирани, ние сме едни от малкото хора, които са абонирани за официалните рейтинги, така че като ви казваме цифра, трябва да вярвате, че тази цифра е вярна. Всяко предаване ние ще обсъждаме в 3 точки. Първо, какъв рейтинг има, т.е. колко зрители го гледат. Второ, нашата професионална оценка за продукцията. И трето, какво е нашето лично мнение за съответното предаване. Трябва да ви направи впечатление следното. Това са 3 напълно отделни неща. И понеже ние се имаме за професионалисти, няма да смесваме личните си предпочитания с обективният анализ. От сега ви казваме, че има 1-2 предания, за които никак не ни е приятно да признаем, че са много добри, но те са много добри. За кои става дума обаче, ще разберете след малко. Но да ги почваме Едно по едно. наред. Не. На кашлица, щом дойде ред. Стига, Мироне, не сприя тази реклама, защото отново ще я пея цял ден. Избирам теб, Мария Мед. Дами и господа, започваме с анализ за телевизионния сезон. Нема и 12 минути след старта на предаването. Влизаме в темата. Новият телевизионен сезон е като стария, само че е нов. Та доста изтъркана смешка, за съжаление, отговаря сравнително точно на реалността. Има само едно чисто ново предаване. Живот на кантар. А всичко друго е много добре познато. Защо са такива ниски резултатите? Ние имаме доста какво да кажем за живот на кантар, но да започнем от понеделник вечер, където е първата голяма седмична битка между Ергенът и Hell's Kitchen. Ще ви кажем кое е по-гледаното от двете предавания, но първо ще ви покажем нагледно как изглежда тази мистерия, наречена рейтинги. В нашия бизнес гледаемостта се измерва с 2 категории. Рейтинг и market share, което означава пазарен дял. Ако си представите дадено предаване като политическа партия, то тогава рейтинг е броят на нейните избиратели, а шер е колко процента от гласувалите са пуснали за нея. Ето ви пример с нашите любимци от Истината и само истината. На последните избори те имат 2463 гласа, което е 0,1%. Ако беше предаване, Божественото семейство щеше да има рейтинг 2463 и шер 0,1. Данните за гледаемостта се измерват от фирма Garp, а ние си плащаме абонамент, за да ги получаваме. Всяка сутрин, докато си пия кафето, аз ги отварям след тази програма и ги прехвърлям първо в една екселска таблица, после в друга. Аз съм ги правил, даже съм програмирал малко и после ги изпращам на Иван и Андрей. Ето така изглежда един ден. Програмата може да дава всякакви справки, за да си правиш всякакви анализи, които те интересуват. За телевизията, рекламодателите и продуцентите е най-важна ето тази извадка. Зрители на възраст между 18 и 59 години. Защото това се водят най-активните купувачи на стоки и услуги. Сега на живо ще ви извадя сравнение между Ергена и Hell's Kitchen. Сравняваме резултатите на Ергенът и Hell's Kitchen само в понеделник и вторник, когато двете предавания са едно срещу друго. Hell's Kitchen води битката с 32 на 26%. Прави впечатление, че Ергенът има силен старт, след това спад и леко покачване, докато резултатите на Hell's Kitchen са по-стабилни. Видяхте цифрите. Hell's Kitchen е малко по-гледаното предаване от Ергенът за сега. Ергенът е видимо подобрен този сезон. Добре разказана история по всички правила. Личи си работата на Ники Николов, нашия приятел и страхотен професионалист, който вдигна на крака едно силно повякнало реалити. Даже ние, честно казано, двамата се чудехме на BTV, защо го продължават след катастрофалния минал сезон, но Ники си е майстор. Още нещо съществено за сравнително успешния старт на Ергенът и защо разликата в полза на Hell's Kitchen е сравнително малка за сега. Много е важно програмирането на предаванията. Кое предаване, в кой ден и час се излъчва и срещу каква конкуренция. Тук отваряме още една скоба от кухнята на телевизията. Когато има силна конкуренция, много е важно кое предаване ще почне преди другото. Ергенът почна пръв ден по-рано, при това сам, без никаква конкуренция по другия канал и затова имаше много силен старт. Ние на телевизионен език го наричаме това kick-off. Много силно начало, което обуславя малката осреднена разлика сега. Те просто изненадващо пуснаха първи епизод, а Нова телевизия не реагираха. Или по-точно реагираха, но надали това е била най-правилната реакция, да пуснеш повторение на нещо от миналата година. Ай, не се прави, че не ползваш същите методи.
да успееш да излъчиш първи епизод преди епизод на конкурента е нещо много важно. Най-добре да успееш и да ти се получи ден-два предварително да го излъчиш, за да те загледат хората и за да постигнеш страхотни резултати без практическа конкуренция. Затова и първият епизод на Ергенът направи наистина доста висок рейтинг. А сега какво да кажем за Hell's Kitchen? Hell's Kitchen, по наше мнение, е едно много добре направено предаване и то вече много сезони поред. Отлична работа на целия екип начело с Вито Сараиванов и Алек Несторов. Браво на тях! Hell's Kitchen the best! Това са същите тези хора, които стоят зад Игри на волята и трябва да признаем, че те държат и двете предавания на много високо ниво. От кастинг, през съдържание и монтаж, всичко е много професионално направено. Като говорим за Hell's Kitchen, да не забравим да дадем заслуженето и на мотора на предаването Шеф Ангелов. Шеф Ангелов днес! Много добър Това е истинска телевизионна звезда. Казвам го без капка ирония. Това е човек, съчетаващ в себе си както професионалните умения на шеф, така и харизмата, реакцията и бързия интелект на първокласен телевизионен водещ. И все пак, като всяко шоу на много сезони, започва да се забелязва, че Hell's Kitchen вече не е в пика на зрителски интерес. Този тренд обикновено е много трудно да бъде обърнат. Тоест, когато едно реалити има много сезони и тръгне надолу, е трудно отново да тръгне да се качва нагоре, но не е невъзможно, между другото. Има едно предаване, което малко по-късно ще стигнем до него, което вече 13 сезона върви само нагоре, но това е абсолютно изключение за сега. И така, Hell's Kitchen бие с малко Ергенът, но и двете предавания не правят кой знае колко висок резултат. Те заедно, двете, привличат около 55% от хората, които са избрали да гледат телевизия в този момент. Останалите 45% гледат... Какво ми махаш? Не ти махам нищо, но имаш старчески петна. Имам старчески петна и тук имам едно. И аз тук имам вече. Да, тук имам едно и тук имам едно. Даже тук мислих, че, защото съм параноик, уважаеми зрители, от време на време решавам, че нещо много страшно ми се случва. Мислих, че това е нещо лошо, да отидах и на лекар и той каза старчески петна. И тук има едно и... Да, ще стане много по-зле. Така, останалите 45% от аудиторията, които не гледат Hell's Kitchen и Ергенът, гледат другите по-малките канали и БНТ. Това си е цяла тенденция. Като цяло телевизионната аудитория непрекъснато намалява. Затова не е достатъчно просто да победиш конкуренцията по другия канал или да биеш с много програмата на малките телевизионни канали. Истинският проблем на големите телевизии вече не са само прекия конкурент и малките телевизии, разбира се и интернет, включително и YouTube тук в апартамента на мама, където... Чупихме им главите от апартамента на Илиана. Разбира се, Илиана Рус. Харчи милиони, батко, за телевизионни студия. И после Илиана минава с нейния имот. Си в апартамента на Илиана. Цъкни си 100 000 гледания, мачка и. Така, социалните мрежи и интернет съвсем сериозно, както и платформите, непрекъснато крадат аудитория. Скоро ще започнат големи и скъпи реалитета да се правят и онлайн. Тук е много важно да се кажат добри думи за Павел Колев и Ицака, две момчета, които... Какви момчета? Колко сме ние момчета, толкова си и те момчета. Ще се помоли. Сравнение с момчета, да. Обаче дигат летвата постоянно и е много важно да знаете, че много скоро ще се направят наистина големи интернет предавания. Голямото предизвикателство за телевизията като цяло ще бъде да задържи мнозинството рекламодатели при себе си и да не допусне прекаленото увеличаване на бюджетите в интернет следващото десетилетие, може би. И нещо за обществените настроения и коментарите, защото това е винаги задължително, когато има неща от типа на Ергена и Big Brother. Да, те вярват, че като нещо много се обсъжда, значи много гледано. Да, Ергенът е много обсъждано шоу, както по социалните мрежи, така и на живо между хората. Просто то е такова, че предизвиква разговори. Това не означава непременно, че има висок рейтинг. Малко по-късно ще говорим за Бригада Нов дом. Предишните сезони сме ги правили ние, сега този сезон не го правим ние. Говори се 3 пъти повече за Ергена, но винаги бригадата има по-висок резултат. Даже не се говори тази година чак толкова много, но добър пример за предаване, което се обсъжда много, а пък на практика не прави толкова голям резултат. Даже и катастрофалният предишен сезон на Ергена пак беше доста обсъждан по социални мрежи и така нататък. Протеста на Възраждане, на който хвърляха яйца с червена боя, също беше супер обсъждан, защото е скандален. Но реално Възраждане имат 13% на изборите. Той имаше и 112 човека на протеста. А защо хвърлят червена боя? Комунистите родината изграждат. Така, да не се занимаваме с политика. От 10 ноември до ден ще ви мачкаме и ще продължаваме да ви мачкаме. Връщаме ви на Ергенът, където има два нюанса, които нямат нищо общо с рейтинга. Едното, както Андрей каза, е, че се обсъжда по социалните мрежи, което на практика не води до по-добър резултат. А другото е, че това предаване предизвиква един публичен, постоянен възмут. Възмут не знам, нова дума е. Едно публично възмущение. Ау, Ергенът колко е просташко. Ако не ти харесва, не го гледай, бе, интелектуалец.
Ако па не ти хареса, що го обсъждаш постоянно? Между другото, искам да ви издам една тайна, защото предполагам, че за широката аудитория не е известно. За взискателната силистренска аудитория е останало в тайна. Така, нашата компания Междинна станция продуцира миналата година един документален филм. Документалният филм за моя татко, казва се "Диригент на света". Между другото, много хубаво направен филм, режисиран от Георги Тошев, отличен екип за световно известен диригент. Нали не очаквате, както спомена Иван, примерно, Емили от Силистра в Марая, като отиде да пие коктейл след дискотека, да обсъжда документалния филм "Диригент на света". Той беше излучен в прайм тайма на БНТ, на Национална телевизия от 9 вечерта преди година, обаче аз не съм чул в баровете и дискотеките много да го анализират. И това е нормално. Нормално е BTV и Нова да правят масова програма, а не елитарна, и ако не ви харесва, както каза колегата, ня гледайте. Представи си по дискотека. Копале, гледали "Диригента света", майко? По цял свят комерциалните телевизии са такива, бе, приятели. Искате ли да има всяка вечер в прайм тайма на BTV или на Нова телевизия културна програма за Васил Арнаудов, за Мирон Иванов? Дядо му на Мирон. Да, естествения интелект Мирон Иванов. За Станислав Стратиев, за Емил Чакъров, за Златю Бояджиев. И да кажете, че искате, ние просто няма ви повярваме. По Нова телевизия сега върви сериал, който е световен хит, но у нас предизвиква по-скоро мижев интерес. BTV дава 3 предания, които уж са различни, но според нас изглеждат като едно и също предание. Те между другото са и на един и същ декор, което за нас е видимо, не знам дали за зрителите. Супер готини водещи има, обаче какво от това? Значи това са преданията "Познай годините", Познай годините, бе. Колко ми даваш, се казва. Колко ми даваш, кажи честно, помниш ли текста, познай процента на сухотата на вагината на оная мацка. Те трябва да бъдат различни, но те са еднакви. Водещите се справят много приятно и са много готини, но какво от това? За мен е и видимо, нали, че се снимат на едно и също място, а пък за тия, които работим в телевизия, е видимо, че това е бившия декор на Цитиридис, който преди това беше декора на Славите, в смисъл сетовете. Сет наричаме място, където се снима. Както това, например, е сет. Да, това е сета на мама. Сета на Иляна Светослава Арнаудова. Кажи, Моро. А режисьора е Валю Боилиев. Валю Боилиев, абсолютно. Който сме създали сблъсък, точно така. Минаваме на сряда, когато по Нова телевизия си е Hell's Kitchen, а по BTV дават "Кой да знае". Сравняваме резултатите само в ден сряда, когато двете предавания са едно срещу друго. Hell's Kitchen бие "Кой да знае" с около 6 пункта. Сега, предаването "Кой да знае" е готино. Сашо Кадиев е уникален. Милица и Пъдев са машини. Наистина са много добри. Но моето мнение е, че програмата на BTV е объркана като цяло. Прави впечатление, че където и да копнеш, извира игра на знания. "Стани богат", което само по себе си е трета цетка и прави много добър резултат. Какво ще рече трета цетка? За първи път стартира по Нова телевизия, беше страхотно. После отиде в БНТ, беше страхотно. После се върна Ники Кънчев и дойде в BTV. Ники Кънчев е изключително готин водещ. Предаването, въпреки че е трета цетка, "Стани богат", държи. "Кой да знае" много приятно предаване, където Сашо Кадиев показва страхотни неща във воденето на предаване. И след това трите други деца като едно, само че трябва да са 3. Голямо мислене пада, много напъната веселба, а тройната ламяна знанието. Тройното с "Кой да знае", колко ми даваш и трето познай сухотата на оная жена. То действа по-преспивно дори от Формула 1. Аз като издебна Формула 1, най-много обичам да се преспивам с него. Аз си признавам, че много малко съм ги гледал и наистина единствено ми прави впечатление, че водещите се справят добре. Да, готини са. Сега да минем на четвъртък, където е нашата малко по-голяма драма. Сравняваме резултатите само в дните четвъртък и петък, когато двете предавания са едно срещу друго. Един за друг е по-гледано от "Живот на кантар" със средно 3 пункта. Прави впечатление, че резултатите на "Живот на кантар" вървят нисходящо, докато при "Един за друг" са консистентни. При "Живот на кантар" и "Един за друг" още повече си личи, че вече не е достатъчно просто да биеш конкуренцията. Както казахме, големите телевизии вече се борят и с малките канали, а и последните 5-6 години все повече с интернет. Двете предавания заедно печелят вниманието на 43-4% от телевизионната аудитория, която гледа телевизия в този момент, а тя сама по себе си в последните години се е посвила. А беше време, когато буквално цяла България, ама повярвайте ни, цяла България, ние сме гледали така резултати и не сме можели да повярваме, гледаше телевизия, а шоуто на Слави всяка вечер го гледаха 70-75% от хората с включени телевизори, които си бяха 90% от гражданите на Република България. Телевизията беше жива и беше част от живота на хората. Тогава нямаше толкова интернет и каквото се случваше по телевизията беше събитие. Нямаше. Специално аз си спомням, ние като за първи път гостувахме на шоуто на Слави, тогава сигурно 2 милиона са ни гледали, преди 25 години да си станал известен се разбираше по две неща. Да си корица на егоист
и да те поканят в шоуто на Слави. Когато ни поканиха в шоуто на Слави, на следващата сутрин гледахме колко е шер и до сега си го спомням. 75,8 беше. You are so old. Добре, да се върнем 20 години Само напред. искам да кажа една случка с шоуто на Слави, като доказателство как телевизията и живота бяха скачени съдове и беше жив организъм, взаимно влияещ си. Слави Трифонов в едно от шоуата си половин час се подиграваше на един нов продукт на Макдоналдс, който се наричаше хайдушки хамбургер. Помниш ли? Да. Те артистите сложиха едни мустаци, па изкараха хамбургера, пък се базиха. Много се обидиха колегите от Макдоналдс и изтеглиха цялата реклама от BTV, просто обидени заради това, че те рекламират BTV, а Слави Трифонов им се подиграва на продукта. Аз бях забравил това нещо. 2 дена по-късно, когато на Макдоналдс излягаха статистиките за милионите хамбургери, които са си купили хората заради хумореската на Слави Трифонов, Макдоналдс се върнаха на преговорите на масата на BTV и дадаха дори повече от реклама. Тоест, казвам ви колко интересно беше, колко беше живо и как следяхме в реално време какво се случва. Сега телевизията лека по лека губи своето влияние и това е напълно логично. Само преди 2 години, когато фермата се състезаваше с игри на волята, в един вече аналогичен пазар с днешния, двете предавания заедно ангажираха, кога едното бие, кога другото бие, няма значение, но двете предавания заедно ангажираха 60-65% от цялата аудитория, която е пред телевизорите. А вече казахме, Hell's Kitchen има силен сезон, обаче е леко изхабено. Що се отнася до един за друг, екипът на Нова са успели видимо да го освежат, а обаче се вижда, че няма голям заряд от към зрителски интерес. И тук идва голямата ни болка. Голямата ни болка се нарича Живот на кантар. Това е единственото кардинално ново предаване в ефира като формат, но за жалост е доста зле направено. За жалост казвам, защото ако щете ни вярвайте, но ние 10 години го предлагахме и на BTV, и на Нова, между другото и на БНТ сме го предлагали, тъй като самия формат е наистина супер. Има много драма, има и хумор, въобще страхотен формат. Сега ни е много мъчно, че видимо Живот на кантар е скалъпено набързо. Свръхзадачата на предаването Живот на кантар е изключително ценна и стойностна. Борбата на човек със самия себе си. За съжаление, в Живот на кантар това нещо не се вижда. Обаче нека да кажем и нещо хубаво. Има 2 страхотни неща в това предаване. Едното е Нанси Карабойчева. Тя може би е хрумнала на колегите от BTV заради това, че ние поканихме да играем във фермата. Да. Във фермата тя се записа за кастинг, приятели. Нанси Карабойчева, която е мис България, се записа за кастинг и само по едно щастливо стечение на обстоятелствата ние видяхме нейните документи, можехме да се вика да я пропуснем. Представете си колко ценно момиче, перфектна е като водеща, справя се според мен страхотно. И разбира се, нашия приятел Ванко Пъмпен Рън. Казвам ви, този човек е страхотен. Аз лично като негов приятел мога да ви кажа, че той приема за мисия работата си в Живот на кантар. Независимо дали ще има втори сезон, защото моята прогноза е, че няма да има и че това ще бъде един изхабен формат, който е страхотен, обаче заради лошата реализация най-вероятно няма да има втори сезон. Ванко приема и Наси приемат участието си за мисия. И така, леката преднина на един за друг спрямо Живот на кантар, не защото един за друг е много хубаво предаване, а по-точно благодарение на слабата конкуренция от страна на Живот на кантар. Да, просто лошо го изпълниха. И тъй като се загубихме малко в препратките с миналото, проблема е вече не само кой бие, а само по себе си преданията да направят такъв резултат, че да е достатъчно голям за телевизията, защото обикновено по сайтовете и по вестите излиза кой бие, а то не е достатъчно да биеш, важно. Може да загубиш, да имаш 32 шер и да си супер. Нека си загубил. Да си те гледал голяма част от България, нищо ще си загубил. Така, между другото, независимо дали сте ерген, едно важно съобщение, или сте във връзка, дали сте един за друг, или не сте, утре е 8 март. Празник, с който дълги години съм се борил, но вече се предадох, защото всички жени го харесват и аз го приемам. Много труден ден е 8 март за всички мъже. Със сигурност трябва да уважите жена си или жената, която ухажвате съответно. И сега, букет рядко е достатъчен, освен това ни прави впечатление, че в навечерието на 8 март цветята стават по-скъпи от черен тръфове, брат. Купете и изкуствени цветя, това е много хубаво. Тъкмо ще може да си ги подарявате на всеки 8 марта. Така че ние затова ви казваме да си изберете. Какво да си изберете? Изберете си макарон, разбира се. Няма шанс да сбъркате. Има толкова много опции, че все нещо ще й харесва, въпреки че така, няма значение. Все нещо ще й харесва. Ма те са дали 200 неща. Да, влизате на сайта, избирате конкретно преживяване или просто ваучер и работата ви е опечена. Просто аз не знам колко струва това. Вижте колко е красивичко, това е за жена, но да кажем, колкото и да струва, ако тия пари ги дадеш на нея, тя ще ги изхарчи за глупости. Напомняме ви, че при поръчка от Макарон БГ може да използвате кода MS10, за да получите 10% отстъпка. Стигаме до уикенда. Държим да подчертаем, че бригада Нов дом, за наше съжаление, вече не я правим ние. И нея ни взеха. Така, всичко ми взеха. Ние сме свършили
бихме казали, макар и нескромно, доста добра работа през последния сезон, а именно много променихме формата. Вкарахме нова супер бригада, която е страхотна и сега като гледам предаването стои много добре на екран. Мария Силвестър си е като цяло перфектна. Така да, Мария Силвестър винаги била перфектна като водеща. Вкарахме доста нови елементи, не само кемпера, който беше много виден, но и много други елементи. И бих казал, че новият екип, който прави и произвежда предаването, успява да задържи горе-долу това, което ние свършихме. Според мен е малко по-тромаво, малко по-лош монтаж и излишно разтеглено предаването. Обаче има страхотни истории, много готини персонажи, на много готини хора помагат. Публиката продължава да обича предаването, което значи, че всичко е наред. Но и в този ден реално няма голяма конкуренция. Имаше епизоди без никаква конкуренция. Сега вече един за друг стои срещу съботния епизод на един за друг стои срещу бригадата, но един за друг трудно може да издържи на тази конкуренция. Това доказва нещо, което казахме преди 2 минути. Когато един за друг седи срещу Живот на кантар, въпреки че е чисто ново предаването Живот на кантар, сбъркано не е направено добре и един за друг с малко бие. Когато обаче един за друг стои срещу бригада Нов дом, яде сериозен предах. Това са резултатите на един за друг само на 1 март, когато е срещу бригада Нов дом. Истината е, че бригадата е много гледано предаване, независимо срещу какво се изправя по конкурентните канали. Беше време, уважаеми зрители, когато ние дори и излъчваме... Сега пак правим един скок, пак ще се върнем 20 години назад, извиняйте. Два такива скока във времето, да. Нас са ни излъчали сблъсък на живо и това беше нещо като истинско събитие. Предаване на живо от 9 до 10:30 сутринта в неделя. И после като излезеш по улиците, всички го бяха гледали и го обсъждаха. Да, сега се промениха вече времената. Ние ви казахме за това и не в 9 сутринта, в 9 вечерта в прайм тайма, каквото и да дадат, много по-малко хора са го видели. Не е задължително да е имало нещо по телевизията и хората да са го гледали. За съжаление, отмина време, когато телевизията можеше съвсем лесно да ражда събития, да ражда звезди. И аз и друг път съм го казал, че ние и още 10 на 15 човека сме последните телевизионни звезди. Реално погледнато Ники Кънчев, Део, Ути, Милен Цветков, Гала, Рачков, Зоя Кагеро, ние с Иван. Мария Силвестър. Да, Мария Силвестър. Това сме последните звезди, които са се родили от телевизора. И не защото тия хора са неповторими и уникални, а защото телевизията се гледаше от всички и постоянно. Динозавър ли ме наричаш, бе, приятел? Динозавър те наричам. Въпросът е, че вече има Динозавърче. много... Динозавърче, да. Въпросът е, че вече има много TV лица, които ги дават по 5 години по телевизията и хората по улицата реално не ги разпознават, което преди беше абсолютно невъзможно. Има сравнително нова вълна все пак. Сашо Кадиев, Шеф Ангелов. Новата вълна е на 12-13 години, да ти кажа, защото Сашо водеше 9 години само преди обед. Ама в сравнение с това, което нас отчиташ като старата вълна, това тази е нова. Шеф Ангелов, Сашо Кадиев и още доста готини актьори и актриси, които сега се включват, обаче ще видим след 2-3 години дали някой ще се открои от тях. Мен ме разпознават повече като глас. Искам аз да коментирам нещо съвсем кратко, след което ще кажете за капките. Изключително ми е любопитно защо BTV продължава да се опитва да пуска в събота или неделя някакви фантастики, фентази филми, приказни и така нататък. Те хич не се гледат. Ама хич. Ако е Хари Потър или там нещо друго с джуджета, тролове, великани и дракони или магиосници, но като казах магиосници, мисля, че Иван и Андрей искат нещо да ви припомня. Сега вече не остана време, затова бързо да направим едно страхотно съобщение. На 19 и 20 март гледайте на живо от зала 1 на НДК Магинариум, асовете на магията. Ние ще бъдем водещи. Между другото ще правим фокуси. Ще направим и фокус. Ще съблечем Иван без да се докосва чисто гол. Ама не както в капките, а чисто гол. По-бахо. Между другото, най-големите световни и български илюзионисти ще направят наистина страхотно шоу, за разлика от които говорим. Но ние ще правим фокус също, защото ги объркахме. Ще правим фокус. А шоуто е подходящо за цялото семейство. Затова купете си билети от Event Team. Да, не остана време. Преди това на 15 март пак ние с колегата ще водим в Габрово Златна котка ежегодния магичен спектакъл на града. А сега, Мирон, кажи резултатите на финала сме на Аз обичам България и капките. Виждате резултатите на Аз обичам България за последните 2 недели, когато се излъчва срещу като 2 капки вода. Капките бият във всички категории почти по 2 и дори по 3. Но все пак тук говорим за предаване жива легенда в българската телевизия. Ами това е лош късмет за Аз обичам България, което по принцип е доста приятно предаване, но срещу капките естествено никой няма шанс. Това е най-силното шоу в момента, което след милион сезони, 13 по-точно, продължава да пали. Хората го обичат, гледат го и го обсъждат. Какво направи ти с не кажи ми? Защо аз шепна само твоето име? Защо кажи ми вместо
искам да кажа като човек отвътре, защото тази година участвам в това предаване, на какво според мен се дължи. Няма друг такъв хит, който всеки следващ сезон, както Андор каза, вече 13 поред, да върви само нагоре и нагоре и нагоре и нагоре. Пожелавам им още дълги години да го правят. Трябва да ви кажа, приятели, че това не е случайно. Екипа от хората, които посрещат на паркинга и ни казват къде си паркираме колите. През чистачите, които чистят на 10 минути по 50 пъти. През операторите, които за 13 сезона не им писна, нямат капка рутина, да дават изкривени гледни точки, да работят като луди. През гримьорите, които обработват всеки квадратен сантиметр от лицето. Хората, които правят прическите, звукарите, продуцентите, водещите са невероятни. Всичко това прави толкова... Само кастинга тази година. Само кастинга тази година. Една част от кастинга не е много добър. Точно това доказва. Компенсира се лошия кастинг с целият този професионализъм и цялата тази детска вяра и наивност на екипа. Най-големият плюс за тия хора, освен че са страхотни професионалисти и наистина нямам думи да изкажа колко са жестоки, е, че за 13 сезона грам рутина. Рутина не се вижда. Напротив, горят с това нещо всеки път се едно има първи. Аз искрено се очудвам, но аз като гледам капките, го гледам като все едно съм на футболен матч. Много искам да си по-високо в класирането. Пускам там, гласувам, ама те само по един път да се гласува. Аз мятам, че удрям максимум. Аз не съм очаквал така добре да бъда. Нищо, аз съм си за Ванчо и ще ви издам една тайна. Защото бях на последния лайв, може би съм леко субективен, но гласувах за него преди да е минало изпълнението. Аз винаги съм обичал, благодаря ти, платонически този човек, но днес вече го откривам и по... Това е съвсем нормално. Искам аз да покажа как гласувам за Иван. Айде, Ванко! Айде, Ванко! Айде! Айде, ще го подкрепиме сега, Ванко. Мачкай! Мачкай! Тука! Чакай, сега ще гласувам и със служебния телефон. Мачкай, Иване! Добре. Айде сега с жена ми телефона. Айде! Мачкай, Иваньо! Така сега с жена ми служебния телефон. Айде! Айде, Ванка! Сега. Айде! С на малкия син телефона. Нова плей! Нова плей! Плей, бе, нова! Айде! Айде сега с на малкия син стария телефон. Айде! Като две капки вода. Айде! Я да видиме с на големия ми син телефона. Айде! Айде! Не, ти бе. Не, чакай, хустана. Като две капки вода. Като две капки, Иван. Айде. И със стария телефон на големия ми син. Айде. Като две капки вода. И... Нямам повече телефон. А това е на климатика. Айде, Ванко! Много ме кефи, че че наистина ти усещам подкрепата приятелската и това ме кара да се чувствам още по-добре, докато правя тия налепици на сцената. Скъпи приятели, това беше... Останете след края на предаването да изгледате, като заговорихме за реклами и цял брой пускаме Мария Мет и всички други неща. Вагинална сухота. Не и за нас. Нашата фирма вече прави реклами. Останете след края на предаването, ако искате, за да видите кои реклами сме правили ние и леко така да си изфукаме, че малко се хванихме този път. Това беше всичко от нас за днес. Абонирайте се, лайкнете ни и ни шернете в социалните мрежи. В четвъртък вечер очаквайте новата летучка по темата на броя за 14 март. А тя е: предсакаха ли се жените с еманципацията или с феминизма, както щете. Довиждане до другия петък от 18 часа, а до тогава помнете: светът е за хора с чувство за хумор. Alright, people! Трябва да ви само топка, стена и желание. Време. Продай на максимална цена. Над 1 милион клиенти очакват твой имот на home2you.bg. С нас е лесно. Колко бързо се минава от ох до ха-ха.
По-бързо с онлайн застраховка от Boleron.bg. Без чакане в офиси и с оферти от различни застрахователи. Boleron.bg. Толкова е бързо, че направо е смешно. Мед пчелина е честен по природа. Покажи, бабе. Сканирай уникалния QR код на етикета му и той ще ти покаже коя реколта е, какво точно съдържа и защо храним децата си с него. Нищо няма да спестим. Такива сме цялото ни семейство. Продукт за вагинална сухота, как се казва? Не знам. Значи, ако имахме реклама на Дюрекс, ще да ти кажа, че е Дюрекс. Защото аз много обичам всякакви лекарства. Аз нали имам право? Никой не може да ми забрани да се маже с него. Нищо не може. Може да се маже целия, лицето, ръцете, цялото тяло. Аналната ти сухота ще изикува. Да, влагин се казва. Стига да е! Така, стигаме до уикенда. Как ще звучи по радиото тази реклама? Сложил си. Знаете ли какъв е шума от падащ интимен косъм? Какъв? Това не е ли много, бе? Много е. Той и предишното, и предишното е много също. Това също. Представи си подиштех. Копеле, гледали диригента света, майко! Супер! Циго, миго! Чайче, стари навици, потекха ми сълзи. Как ме удари! Ама вече си личи, че сте стари, защото според мен по дискотеките вече дори не е и това. Някакви други неща правят. Дишат балони. Вижда ли се добре бутона ми за над 100 000 абонати? Те вече са над 300 000.